Здравейте хора, ще говоря малко тихо, понеже много ме боли гласа. Значи, искам да ви кажа, че ще има нов сериал, който ще се казва "Довери ми се". Понеже след 2 дена, днес сме четвъртия, пак на 6 сме на училище. Не знам как стана, но решихме да правим тогава сериали. Но не знаем дали ще стане, понеже не знаем дали ще имаме свободно време, пък може би в събота и в неделя може би ще снимаме, ще видим или като цяло не знаем, но го решихме в последния момент да го снимаме. И ще го снимаме, понеже за вас правим всичко. И да знаете, че новия сериал ще се казва "Довери ми се". И ако си мислите как сме мислили това име, като знаете, че всичките ни сериали са с някакви страшни неща. Коледно чудо беше, другото какво беше? Чакайте малко. Другото беше "Вампирите от Норич". И да, много е готино. Значи последните ни сериали бяха на Коледно чудо. И като цяло снимахме 7 епизода някъде или 8, някъде или 6. И като цяло беше много трудно докато ги снимаме, понеже трябва всичко да е нагласено. Да. Значи има някои въпроси, които ме питате защо не са по този начин. Сега ще ви кажа как. Значи, искате да са като на филмите, да са дълги. Давам пример с ето това. Искате да са така дълги, а пък не са точно така. Да, те са съвсем различни. Те са дълги, че така, но са някак си... Аз ги ремонтирам на телефона си и е доста трудно. Понеже нямам таблет или лаптоп и трябва да се купя. Това е супер трудно. Пиша някакви неща, правя, всичко се старая да е перфектно. Но ще са дълги. Значи, някои хора са писали защо с профил ми се казва Дани Кобрата. Значи, Дани Кобрата е Дани като цяло. Е този, който ни снима, нашият фотограф, нещо такова, режисьор, как се казва, дето ни ремонтира видеята, аз с него ги ремонтирам. И това е той. А пък Кобрата дойде от него. Не знам защо. И да, като цяло, заради този човек направихме всичко. Отивайте да гледате "Довери ми се". Ще го получите някъде на 6 на... Чакайте малко. Някъде на 11 ще го получите, на 12. Чао!